Бяха минали 3 седмици, откакто не се бях чувала с Дейвид. През 6 месеца, откакто бяхме заедно, бяхме изкарали само 3 дни, в които да не си говорим. И то беше след доста сериозна караница. Нямаше нищо необичайно последния път, когато говорихме. Той беше споменал, че ще провери нещо, за което му е казал приятел. Но предната вечер получих наистина странно съобщение. Беше от Дейвид, но не от неговия номер. В него имаше само 5 думи. Няма край. Не идвай, Дейвид. Нещо не беше наред. След като го прочетох, ми се догади. Сякаш виждах нещо, което не трябваше. Реших да питам Питър, но бях говорил с този задник преди и знаех, че той беше от Репка. Обаче можеше да ми даде някаква информация къде може да е Дейвид. Така че влязох в AIM акаунта на Дейвид. Мислех, че ще е по-лесно да започна чат с Питър, ако той не знае, че съм аз. Когато влязах, той веднага ми изпрати съобщение. По дяволите, притесни ме, мислех, че си отишъл в къщата. Какво имаш предвид? Ноуленд Хаус, човече, това място, за което ти казах. Можех да се закълна, че ще отидеш. Няма край, този човек знаеш какво става. Да, всъщност, не можах да го намеря. Може би ще опитам отново утре. Къде беше отново? Няма начин, вече ме притесни. Майната му на това място. Където съм бил, не искаш да отидеш там. Питър, това е Маги. Какво? Къде е Дейвид? Не знам, мислех, че ще се разбера от теб, но явно не. О, по дяволите! Какво? Сериозно, Питър, трябва да ми кажеш какво става. Мисля, че отиде до къщата. Къде е тя? Извън града е. Може би 4 мили надолу под Терен Сейнт. От немаркирания път се завива надясно. По дяволите, човече, няма го. Не мисля, че е така. Какво смяташ да правиш, Маги? Ще го върна. Тръгнах на следващата вечер. Нямаше нито една кола през цялото пътуване и когато завих по немаркираната улица, видях знак, сочещ надолу по пътя. Няма край по този път. Отворено 24 часа. Дишането ми беше нестабилно, откакто напуснах къщата си. А това, че видях Ноуленд Хаус, изобщо не помогна. Наоколо нямаше други коли, което ме накара да си помисля, че не е отворено. Светлина от предната кабина осветяваше околността, а прозорците показваха, че вътре светят светлини. Паркирах колата си и тръгнах към входа. Предното фоайе беше достатъчно нормално, но както предвидих, там нямаше никого. Всички лампи светеха, но нямаше никого. Освен вратата, през която влязох, имаше само още една, като до нея беше поставен друг знак. Стая 1 насам, следват още 8. Стигнете до края и печелите. Обаче не това накара стомаха ми да се свие. Не това спря сърцето ми. Имаше още един надпис по-долу, надраскан и написан на ръка в червено. Няма да го спасиш. Трябва да съм стояла в фоайето цял час. Бях замръзнала. Не знаех как да продължа. След като прочетох надписите, реших, че може би съм отхапала повече, отколкото мога да сдъвча. Аз съм среден ръст за момиче, но доста слаба. Нямах намерение да се бия с някакъв психопат, който да режа Дейвид за заложник. Реших, че е най-добре да се обадя на ченгетата, затова бръкнах в джоба си и отворих телефона си, да се обадя. Без обхват. Къщата трябва да блокира сигнала и всъщност беше в средата на нищо, така че може просто да няма на това място. Тръгнах към входа, смятайки, че ще намеря персонал отвън. Пресегнах се към дръжката и я завъртях, но нищо. Беше заключено. Разтърсих я по-силно. Нищо. Беше заключено отвън. Ударих вратата и изкрещях. Знаех, че е безполезно. Никой не беше тук, освен мен. Тогава усетих вибрация в джоба си. Пресегна се и погледнах телефона си.
едно непрочетено съобщение. Отначало наистина се радвах, че имах обхват. Бях спасена. Може би съобщението бе от Дейвид, че той е добре. Но беше от друг номер, който нямах телефона си. Отворих го и почти си изпуснах телефона. Вие също не можете да се спасите. Тялото ми трепереше. Исках да припадна. Бях заседнала там. Очите ми сканираха стаята и се спряха на вратата отсреща. Златно едно беше монтирано отпред. Изглеждаше като врата на стая в хотел. Приближих се до нея. Опрях глава и се заслушах. Всичко, което чувах, беше далечна Хелоуин музика. Просто страховита инструментална музика, която бихте чули във всяка обитавана от духовете къща във филмите. Успокоих се малко. Дейвид е известен със своите шеги, така че допуснах, че може би всичко това е негова тъпа шега. Някак усмивка се появи на лицето ми и отворих вратата без страх. Влизането в първата стая разсея страховете ми още повече. Тя беше украсена като за сплашване на дете. Във всеки ъгъл имаше по едно плашило. Бяха такива, каквито се виждаха в началното училище, с големите усмихнати лица. Хартиени призраци висяха от тавана, а вентилатор въгъла добавяше студен бриз, който ги караше да се въртят. До едно от плашилата отново беше единствената друга врата в стаята. Отпред, подобно на първата, беше отпечатано голямо 2. Засмях се и влязох в следващата стая. Когато я отворих, не виждах почти нищо пред себе си. Стаята беше изцяло изпълнена с сива мъгла, която миришеше на гума. Предположих, че тук трябва да има някаква машина за мъгла и да е изпопвала тази материя с часове. Нямаше прозорци, така че вентилацията трябва да е ужасна. Тръгнах бавно напред и нададох писък. Бях се блъснала в голям роботизиран Джейсън Ворхейс. Очите му блестяха в червено и ножа в ръката му се движеше бавно нагоре-надолу. Покрих устата си и си поправих път през робот Джейсън. Мъглата беше малко по-голяма. Започвах да се чувствам замаяна, когато намерих вратата към стая 3. Поставих ръката си на дръжката, но я дръпнах назад от болка. Тя беше изключително гореща. Поставих ръка и на самата врата и усетих, че и тя е топла. Допрях си ухото до топлата дървесина и в очакване да чуя огън, но нищо не чух. Хванах ъгъла на роклята си и го увих около ръката си. Завъртях дръжката възможно най-бързо и се хвърлих в стая 3. Нямаше огън. Беше чиста тъмница и дори беше студено. Тук вече беше различно. Изобщо не беше като миналите 2 стаи. Беше пълна тъмница, както казах. Опитах се да напипам вратата от миналата стая, за да се върна, но не можех. Бях в капан. В този момент светна светлина на тавана. Един единствен прожектор, сочещ право надолу, осветяващ малка маса, а на тази малка маса имаше фенерче. Въпреки че не виждах на къде отивам, продължих напред. Светлината на тавана беше достатъчна, за да стигна до масичката. Докато посягах към фенерчето, забелязах малък етикет, прикрепен към дръжката му. За маги, от ръководството. В момента, в който свърших да чета, светлината над мен угасна и аз отново останах в тъмното. Хванах фенерчето и го включих. От всички посоки ме заобиколи тихо бръмчение изведнъж. Сърцето ми беше лудо и започнах да се въртя на място, хвърляйки лъча на фенерчето навсякъде около себе си. В стаята нямаше нищо, но след известно време забелязах нещо ужасяващо. Може да е било въображението ми, но можех да видя фигура, която се стрелна далеч в последната секунда, където и да удари лъча светлина. Започнах да се паникьосвам.
Отдръпнах се от малката масичка, несигурна в коя посока отивам. Бръмчението ставаше все по-силно и тогава започнах да усещам присъствието на каквото и да беше нещото, което избягваше светлината. Ръцете ми трепереха, докато насочвах светлината във всяка посока, за която се сетих. Винаги беше там, едва успявайки да избяга обратно в тъмнината. Всеки път. Но ме наближаваше. Очите ми започнаха да се насълзяват. Мислех, че ще изпусна фенерчето. Изведнъж го видях. Светлината светеше директно върху малкото число 4. Беше написано на лист хартия и залепено на дървена врата в ъгъла. Тичах възможно най-бързо с фенерчето, насочено право напред. Усещах нещо, от което идваше бръмчението зад себе си. Звукът ставаше все по-силен и ми се стори, че усещам дъха на съзнанието във врата си. В този момент спринтирах. Оставаха само още няколко фута. С едно движение хванах дръжката, завъртях я и я затворих зад себе си. Сега бях в 4-та стая. Бях навън, не бях в къщата. Това, което ме очакваше, след като отворих вратата на стая 4, беше нещо, което бих приличила на пещера. Погледнах надолу към земята и забелязах нещо смущаващо. Земята не бе направена от трева, камък или пък пръст, а беше дървена материя, същата като в предишните стаи. По някакъв начин все още бях в тази къща. Имаше няколко монтирани факли. Те изглеждаха така, сякаш могат да бъдат свалени, така че отидох до най-близката до мен и я извадих от монтажната част. Тялото ми беше покрито с пот и бавно си проправях път през пещерата. Бръмчението изчезна, надявах се да бъде завинаги. Вътре не ме срещна никакъв друг шум, но имаше лек бриз, който усещах. Пещерата сякаш продължаваше цяла вечност, а аз имах чувство, че вървя с часове, докато не видях слаба свиня светлина. Тръгнах към нея предпазливо, но с прилично темпо. Светлината идваше от отвора. Предположих, че това е края на тунела. Започнах да вървя малко по-бързо. Винаги съм мразила тесни пространства като пещери и тунели. След няколко мига изхода беше на крачки от мен и преди да се усетя, бях в края. Точно както казах, края. Нямаше изход. Надолу беше, както мога да го пиша, най-точно пропаст. Погледнах обратно към тъмната пещера зад мен. Знаех, че няма завой. Беше като прав тунел. Обърнах се и погледнах надолу. Това, което видях, накара стомаха ми да се преобърне. Имаше океан, вода навсякъде наоколо и нищо друго не се виждаше. Падането от такова разстояние би трябвало да е поне от 100 фута и също видях малко скално образование на дъното. Няколко секунди изучаване на скалите, стомаха ми се преобърна повече отколкото смятах за възможно и тялото си ми се изби в нова пот. Скалите образуваха петица. Изправих се и се отдръпнах от ръба. Мразех височините. Спря ме стена, която не трябваше да е там. Обърнах се към нея и ме срещна ужасяваща гледка. Пещерата, от която дойдох, я нямаше. Бях лице в лице с солидна каменна стена, от страната на каквато и планина да беше това. Трябваше да продължавам да си казвам, че все още съм в No End House. Не си тръгнах. Очевидно това не е истинска планина, но се чувстваше толкова реално. Обърнах се и отново погледнах над скалата. Нямаше начин. Тази къща беше доста объркана, но сега бях навън за Бога. Това, което се очакваше, беше прекалено много. Знаех какво означават тези камъни долу. Това беше входът за стая 5. Нямаше стълби надолу, нито други пътеки, които да се използват. Отново бях в капан. Единственият начин за измъкване беше да скоча. Легнах на земята и се свих на топка. Не можех да го направя.
Нямаше начин да скоча от скала върху назъбена скална формация стотина фута по-долу. Ума ми беше разделен на две. Знаех, че все още съм вътре, но обкръжението ми крещеше в ухото обратното. Останах там, на дървената земя, известно време. В този момент бях загубила всякаква представа за времето. След известно време, което се чувстваше като няколко седмици, най-накрая се изправих. Бавно се добрах до ръба на скалата и погледнах надолу. Гигантската петица ме подиграваше да скоча. Знаеше, че не мога да го направя и се шегуваше с мен. И тогава бръмчението се завърна. Тихо и далечно. Сякаш идваше отзад и резонираше в планината. Не знам какво ме обзе, но след като го чух, нещо в мен щракна. Стиснах очи и скочих. Вятъра се вдигаше докато падах и дълбок страх ме взе. Имах чувството, че ще умра. Щях да се разбия в тези скали и да умра. Това беше само в главата ми. Не поспях да отворя очи. Бръмченето около мен беше оглушително. Просто исках всичко да свърши. Исках най-накрая да се ударя в камъните и всичко да свърши. И тогава изведнъж вече не падах. Отворих очи и се огледах. Стоях върху познатата дървена ламперия на къщата. Бръмченето изчезна и на негово място се появи тишина. Бях успял. Вече бях в стая 5. Не знам как, но бях там. Чувството на страх изчезна. Просто бях невероятно щастлива, че съм жива. След няколко минути, за да се събера, огледах останалата част от стаята. Щастието доста бързо ме напусна. Тази стая беше празна. Стените съвпадаха с пода и тавана съвпадаше с стените. И нямаше никакви врати или прозорци. Бях като в запечатана кутия. Успях да изляза от четвъртата, но както изглеждаше, нямаше как да напусна петата. В този момент се чудих дали Дейвид е бил в тази стая. Чудих се дали не е скочил от онази 300-футова скала и е останал заклещен тук. И ако го е направил, това означава, че се е измъкнал. В смисъл, той не беше тук. Бях сама. Мисълта, че любимия ми се е измъкнал от тук, ми даде нова увереност. Щях да изляза от тази стая, да го намеря и да ни измъкна от тук по дяволите. Обиколих периметъра на стената и опипах за някакви несъответствия. Нищо. Стените бяха безупречни, нямаше и една дръскотина под тях, та да не говорим за някакъв таен изход. Започнах да удрям на произволни места по стените. Те бяха напълно здрави. Увереността започна да ме напуска. Идеите ми се изчерпваха. И тогава тя ми проговори. Маги, не трябваше да идваш тук. Почти изскочих от кожата си. Ако това беше възможно. Все още бях с лице към стената, а гласа идваше от средата на стаята. Той беше на момиченце. Поне така звучеше. Обърнах се бавно и очите ми се спряха на човека, който ми говори. Бях права. Малко русо момиченце, на не повече от 7 годинки, със светло сини очи и дълга бяла рокля. Тя ми се усмихна и заговори отново. Но сега, когато си тук, нека да играем на една игра. Имаше нещо ужасяващо в това момиченце, но не беше страшна като онези момиченца в филмите за ужасите. Тя изглеждаше нормална. Ако я видях да върви по улицата, просто щях да мина покрай нея, без да се притеснявам. Но гледайки я в очите, изпитвах пълен ужас. След момент на втренчване, най-накрая проговорих. Каква игра? Коя си ти? Измърморих аз. Ако загубиш, ще умреш. Ами ако спечеля, той умира. Сърцето ми потъна някъде под краката ми. Не можех да повярвам на това, което чувах. Но знаех, че казва истината. Кое ще бъде? Каза ми, усмихвайки се тя. Нито едно. Не знам откъде намерих смелост да отговоря на това дете демон, но бях стигнала твърде далеч, за да оставя Дейвид да умре. И ако аз умра, всичко беше за нищо. Не избрах нито едно от двете.
Но тогава го видях. Причината, поради която момиченцето ме ужасяваше. Тя беше нещо повече от малко дете. Гледайки я, видях и нещо, което изглеждаше като едър мъж, покрит с коса, с глава на овен. Беше ужасна гледка. Не можех да видя едното, без да видя в същото време другото. Това беше най-лошата гледка, която някога съм виждал. Много лошо, каза тя и си отиде. Отново бях сама в празната и тиха стая. Само че този път беше добавено нещо. Сякаш беше там през цялото време. Имаше нещо на масичката, която беше добавена, но не можех да разбера откъде то бях. Отидох до нея и погледнах малкия предмет. Беше ножче за малка бръсначка. Протегна се да го взема и докато го правех, от устата ми излезе писък. Когато ръката ми се появи в полезрението, видях нещо, което никога преди не е било на нея. Изглежда се сякаш нещо ми беше запечатано в кожата. Числото 6. Погледнах към бръснача и забелязах етикета, прикрепен към него. На Маги, от ръководството. Помислих, че може да имате нужда от това. След като прочетох тази бележка, започнах да плача неудържимо. Сълзите се стичаха по лицето ми по-силно от всякога. Никога не бях плакала така. Паднах на земята и забих главата си в твърдия дървен пот. Хлипах с часове, просто лежах на масата, на земята. И тогава плачът спря и изведнъж се появи депресия в мен. И дори не знам защо плаках. Не беше за Дейвид, не беше дори заради това как съм заклещена тук. Тази стая все още нямаше врати, все още бях в капан. Но не за това бях тъжна. Бях в най-дълбоката възможна депресия, за която можете да се сетите. Пълна и безчувствена. Очите ми паднаха върху бръснача и го взех. Щях да се самоубия. Не можех да се справя повече. Дейвид вероятно беше мъртъв, а аз бях в капан тук. Всичко беше свършило. Притиснах бръснача към китката си, точно на частицата, която се беше проявила на кожата ми. Риданията ми се върнаха и аз просто стоях там, плачейки, с бръснач притиснат към китката ми. Дейвид беше мъртъв, а аз щях да умра. Нищо нямаше значение. И с едно дълбоко порязване срязах китката си. Веднага след като я срязах, вече не бях в стая 5. Не умрях. Зная го със сигурност. Депресията изчезна, но в никакъв случай не бях щастлива. Сълзите все още намираха път по лицето ми. Стаята, в която бях, беше подобна на предишната и отново нямаше никакви врати. Беше напълно празна и без лампи, но някак си виждах всичко ясно. Изведнъж бръмчението се върна и всичко стана тъмно. Запуших ушите си. То беше по-шумно от всякога. Но всичко изведнъж свърши и светлините се върнаха. Само че този път беше добавено нещо към стаята. И тогава изкрещях. Там, в средата на стаята, окован с вериги и гол от кръста нагоре, беше Дейвид. Изглеждаше като измъчван, а рани от нож осеяха гърдите и ръцете му. Дейвид! Изтичах до него възможно най-бързо. Беше в съзнание. Видях как гърдите му се движат нагоре-надолу, но не говореше. И тогава забелязах какво беше гравирано. Паднах на колене, когато видях седмицата на гърдите му. Чух Дейвид да се опитва да говори и се изправих на крака. Приближих се възможно най-близо до него. Дейвид, чуваш ли ме? Маги, какво правиш тук? Гласът му беше лек, но той говореше и аз бях благодарен за това. Дейвид, опитвам се да те спася. Как да те сваля от тук? На веригите, които го държаха, имаше големи катинари. Огледах стаята за някакъв ключ, но намерих само малък нож в един от ъглите. Метала беше твърде дебел, за да може този нож да го пробие. Така че го пренебрегнах като безполезен. Върнах се при Дейвид
и изглеждаше, че сякаш е на ръба на смъртта. Тогава усетих нещо в джоба ми да вибрира. Извадих го. Както подозирах, имах един непрочетен текст от телефона ми. Това не съм аз. Не знаех какво да мисля. Дейвид беше точно пред мен, но този текст беше от първия номер, който се свърза с мен. Това е първият текст, който получих от Дейвид, който споменава за No End House. Маги, чух гласа му ясно с ушите и ума си. Сякаш гласа му идваше от всички страни. Маги, трябва да продължиш. За какво говориш? Как? Бях очи в очи с него или с когото и да е, който беше окован тук. Този нож. Той направи леко движение на главата си към ъгъла. Върви да го вземеш. Изтичах и веднага се върнах с ножа, стиснат в ръка. Нямах представа какво става, но трябваше да го спася и бих направила всичко. А сега ме намушкай в гърдите, Маги. Какво? Бях шокирана. Дейвид висеше там, гледайки право в очите ми. Трябва да прокараш този нож през седмицата на гърдите ми. Това е единствения начин да спасиш и двамата. Не! Залитнах назад. Маги! Сега той крещеше. Очите му гледаха обезумяло. Страната на устата му се изви в изкривена усмивка. Маги, намушкай ме! Това е единствения начин да се спасим. Погледнах надолу към ножа в ръката си. Чувствах главата ми сякаш йодреха с бухалка. Бях в пълна загуба. Стиснах силно очи и усетих ножа в ръката си. И с един вик и удар забих ножа в гърдите на Дейвид. Не знам какво ме обзе. Просто знаех, че това е единствения начин да ни спася от това адско място. Отворих очи и видях лицето му. Беше ужасено. Сълзи се познаха по бузите му и ме погледна в очите. Маги, защо го направи? Но не можеше да ме заблуди. Знам, че това не беше Дейвид. Не можеше да бъде, иначе нямаше да може да го намушкам. Нямаше да имам сили. Очите му се завъртяха назад, когато живота го напусна. И тогава всичко се промени. Седемте по тялото му бяха изчезнали. Кръвта капеше на земята като в басейн. Пурпурната течност се разпростява във всички посоки, като почти изпълни стаята, и аз започнах да потъвам. Опитах се да помръдна, но не можех. Бях като в течен пясък. Кръвта вече стигаше до коленете ми. Колкото и да се опитвах да се боря, просто потъвах по-надълбоко. Както казах, не можех да се движа на никъде. Бях като в плаващи пясъци. Сега вече кръвта беше до гърдите ми. Драсках дървото около мен. Нищо нямаше реакция. Безжизненото тяло на Дейвид висеше. Главата му беше обърната към мен и ми се усмихваше. Кръвта вече стигна до врата ми. Бях повече ужасена. И не след дълго цялата бях потопена. Когато се събудих, бях извън къщата. Усещах студената земя под себе си. Претърколих се по кръп и погледнах към нощното небе. No End House се извисяваше над мен, заедно с колата ми, паркирана на същото място. Не бях сигурна дали да се смея или да плача. Бях навън. Станах и избърсах панталоните си. Тялото ми все още трепереше, докато вървях към колата си, но ме обзе в чувство на безпокойство. Нямаше как да избягам. Къщата просто нямаше да ме пусне. Нещо не беше както трябва. Знаех си. Знаех, че не съм убила Дейвид в шестата стая, но него го нямаше никъде. Пръкнах в джоба си и си извадих телефона. Нямах непрочетени съобщения, но имах обхват. Отворих телефона и започнах да пиша съобщения към Дейвид. Къде си? Написах. В рамките на секунда след изпращането получих отговор. Стая 10, твоята стая. Стая 7, бягай. И оглушителното бръмчение се върна. Знаех вече, че не съм навън. Бях още в къщата. Бръмчението разтърси всичко около мен.
Стая 10, твоята стая 7. Бягай! И оглушителното бръмчение се върна. Знаех вече, че не съм навън. Бях още в къщата. Бръмчението разтърси всичко около мен. Разтърси дърветата и самия въздух. Просто трябваше да намеря осмата. Трябваше да я намеря. Това беше единствения ми шанс. Първите няколко стаи бяха очевидни, но с напредването ставаше все по-малко ясно къде започват и свършват. Нямах представа какво търся. Трябваше да е нещо, което имало смисъл на него. И изведнъж непрочетено съобщение. Вашия адрес. Какво по дяволите имаше предвид? Моя адрес? Пъкнах телефона обратно в джоба си. Бръмчението ставаше все по-силно и силно. И точно тогава ми хрумна. Моя адрес. Не можеше да бъде. Блъснах се в колата си и отворих вратата й. Бръмчението разтърси метала на колата и сякаш ме последва вътре. Тръгнах към моя апартамент, но нищо от това нямаше смисъл. Как така стая 8 беше в моя апартамент? Трябваше ли защо да се доверя на това съобщение? Беше от Дейвид. Знам, че беше. Нямаше причина да не му вярвам. Не ми отне никакво време да карам до моята къща и честно казвам дори не си спомнях да съм шофирала. Беше като когато заспите за минута и се събудите по-надолу по пътя. Дори не си направих труда да заключа вратата на колата ми, докато тичах до входната порта. Блока ми беше огромен, но апартамента ми беше един от първите в ляво. Бягах колкото можех. Минах четвърти, минах и пети. Главата ми се въртеше. Тази нощ ми тежеше като ловна жилетка. Преминах шести апартамент. Колкото по-далече стигах по коридора, толкова по-далече свираше и бръмчението. И когато минах покрай седми, вече почти не го чувах. Спрях пред моя апартамент. Бях в пълна тишина. Просто стоях там, застанала пред апартамента си. Малката златна осмица беше на нивото на очите ми. Посегнах към дръжката на вратата и бавно плъзнах ключа си. Завъртях го и вратата се отвори. Бях засмукана като във вакуум. Стая 8. Станах от пода и се огледах. Той беше идентичен на моя апартамент. Мисълта ми се насочи към Дейвид и се зачудих какво е стая 8 за него, какво му е показала къщата. Разходих се и проучих района. Буквално всичко беше както го оставих, чак до полуизяденото китайско оставено до мивката. Погледнах към бюрото си. Монитора на компютъра ми все още беше включен и AIM все още работеше. Отидох и седнах пред него, превъртайки чата си с Питър Тери. Беше там, дума по дума. Къщата знаеше всичко това. Честно казано, полагах всички усилия да не мисля за това, защото отговорът сигурно щеше да бъде смущаващ. Опитах се да изляза от AIM, но не ми позволяваше. Компютъра просто беше замръзнал. Щракнах за изключване – нищо. Щракнах Ctrl Alt Delete – нищо. И тогава на екрана се появи прозорец. Беше видеочат. Погледнах списъка с хора в него и имаше две имена. Моето и на ръководството. Видеото беше наживо и всичко, което се показваше, беше сива стена. След това в текстовото поле се появи съобщение от ръководството. Дано всичко е както си го оставила. Кой си ти? Отвърнах аз. Наслади се на шоуто. И тогава камерата се завъртя и фокусира върху млад мъж, завързан за хирургическа маса. Той беше напълно гол и тихо ридаеше. Изображението не беше толкова ясно, но мисля, че разпознах човека, който лежеше там. Беше висок, с къса кафява коса и доста блед цвят на лицето. Ето какво се случва, когато хората се опитват да мамят. Тогава разбрах кое. Питър Тери беше привързан към тази хирургическа маса. И не беше сам. Не исках да описвам какво гледах в този момент. Писъците, които Питър издаваше, не приличаха на нищо, което някога съм чувал от човек. Не можех да отместя поглед. Исках, но мисля, че всъщност това беше силата на стаята, да не мога.
Питър издаде един последен смразяващ душата писък, но не го чух от високоговорителите на компютъра. Идваше от една от стаите в апартамента ми. Сърцето ми се сви, докато се завъртях към коридора. Станах от стола си и все още чувах писъците, излъчващи се, докато вървях към източника им. Стигнах до вратата на спалнята си, откъдето идваха, и вече бяха заменени от бръмченето. Това бръмчене беше ме преследвало през цялото време. Бавно отворих вратата и видях вътре в стаята си това, което бях видял и на компютъра. Там беше хирургическата маса, всичко останало от тели, разпръснато по нея. Нямаше никой друг. Останалите в стаята, които бяха на видеочата, бяха изчезнали. Ръководството беше тук с мен. Сигурна съм. Бяхме само на една стая разстояние най-вероятно. Приближих се до масата. Вонята беше ужасяваща и трябваше да дам всичко от себе си, за да не повърна. Знаех, че наближавам края на всичко това. Огледах стаята. Някъде тук беше ходът към съседната. Знаех, че трябва да бъде. И беше. Но беше по-просто, отколкото очаквах. От другата страна на стаята, където трябваше да е вратата към банята ми, имаше просто дървена врата, подобна на по-ранните в къщата. Нещо беше забодено с телбод за вратата, нещо дълго и кърваво. Това бяха вътрешностите на Питър и те образуваха девятка на вратата. Чувствах се зле за Питър, но тази нощ бях минала през ада. Минах точно покрай масата, взех един дълъг хирургически нож и не хвърлих втори поглед към тялото. По-точно към останките от него. Тази нощ беше на път да свърши и аз излизах от онази стая с Дейвид. Вратата се отвори лесно и когато прекрачих, видях какво ме чака. Беше празна стая, приличаше на чакалня за лекарски кабинет. До стената имаше няколко стола и смачкани стари списания в кошче за буклук във ъгъла. От другата страна на стаята, откъдето влязох, имаше една единствена врата. Сърцето ми се сви, когато прочетох етикета от печата на дървото. Не беше число. Беше една единствена дума. Ръководство. Стиснах хирургическия нож в ръката си. Добре, приключваното с това, по дяволите. Изкрещях аз. Бяха от другата страна на вратата. Усещах ги. И Дейвид също беше. Бръмчението беше по-силно от всякога. Усещах го вътре в себе си. Докато вървях, ставаше все по-силно и когато поставих ръка на вратата, стаята се изпълни с звуци. Завъртях дръжката и отворих вратата. Стаята, която ме чакаше, не беше това, което очаквах. Беше предното фоайе. Същото предно лоби, където започна целият този ад. Само че този път имаше някой зад бюрото. Сърцето ми изскочи от гърдите, когато видях кой беше. Питър Тери. Здрасти, Маги. Питър? Не, няма начин. Как? Какво? Кого очакваше? Призрак? Сатаната? Страховитото малко русо момиченце? Усмихна се той. Какво по дяволите става тук? Маги, хайде, само помисли за 2 секунди. Кой пръв каза на Дейвид за това място? Кой ти каза изобщо за местонахождението на Дейвид за това място тук? По дяволите, Питър, ти му беше приятел. Съжалявам, Маги, но така работим тук. Къде е той? Къде е той, по дяволите? Той е тук с нас, в къщата. Той няма да ходи никъде, както и ти. Не знам какво ме обзе. Прескочих тезгяха и бутнах Питър на земята. Хванах го за косата и ударих главата му в земята, а хирургическия нож в другата ми ръка беше здраво притиснат към врата му. Исках да го убия. Трябваше да го убия. Той уби Дейвид. Маги, не можеш. Винаги ще има някой, който да управлява къщата. Не! Познах ножа през гърлото му и забих главата му още по-дълбоко в земята. Не мисля, че ще има повече някой. Убих го.
Със смъртта му стаята потъна в мрак. Все още усещах хирургическия нож, но вече не държах косата на Питър. Не знам колко време бях в тъмнината, но ми се стори, че са минали години. Изправих се и опипах бюрото, балансирайки се на ръка отстрани на мраморната повърхност. Тогава светлините светнаха. Виждах прозорците в стаята. Все още беше нощ. Погледнах навън и го видях. Дейвид се разхождаше отвън. Изглеждаше невредим. Изтичах до входната врата и се опитах да я отворя. Бях толкова щастлива, че най-накрая ще се съберем. Но вратата не помръдна. Опитах всичко възможно, но тя просто не се отваряше. Погледнах през прозореца отново и видях Дейвид, докато тръгваше по черния път. Подпрях глава на вратата и я видях. Стомахът ми се сви силно. Там, закачена на гърдите ми, имаше табелка с име, с една дума. Ръководство.